ГЕРБ взе мандата и предложи професор Николай Габровски от Пирогов за премиер. С абсолютно всички ще търсим диалог. Какво отговориха останалите партии? Президентът с остра атака срещу Продължаваме промяната. Бях първият излъган, когато се доверих на тези хора и сега плащам цената за своята доверчивост. Сагата Шенген. Ще остане ли и Румъния извън общата граница заради близостта си до България? Разказваме на живо. Тежка верижна катастрофа на столичното околовръстно, има и пострадали. Беше в съзнание, но много опищеше. 30 минути го излазиха от камиона. Актьорът Явор Бахаров отново задържан с наркотици. Става въпрос за в джоба такива 0,25, знаете, от съответното вещество, минимално. А ембаргото на руския петрол влезе в сила. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер. Здравейте. Операция правителство е в ход. ГЕРБ СДС влиза в битката за премиерския пост с неврохирург. Официално, два месеца след изборите, президентът връчи първия проучателен мандат. Въпреки заявката на Бойко Борисов, че той е най-подготвеният премиер, партията издигна заместник директора на Пирогов, професор Николай Габровски. Напрежението на политическата сцена обаче ескалира и на друг фронт. Държавният глава влезе в остра атака срещу Продължаваме промяната. Той ги нарече хора, откраднали надеждите. А звучният шамар към България по темата Шенген продължава да отеква с пълна сила в Европа. И така, ще успее ли ГЕРБ СДС да събере подкрепа в пленарната зала? Какви са амбициите на кандидат-премиера? Какво предизвика гнева на президента? Срещу Продължаваме промяната. Започваме да събираме пъзела с нашите репортери първо към президентството и Мия Димитрова. Мия, слушаме те. Добър вечер. След няколко дни пазене в тайна, в крайна сметка стана ясно, че ГЕРБ СДС ще се опита да направи кабинет, начал не с изявен политик, а с известен лекар. Малко след 10 часа тази сутрин, професор Николай Габровски получи първия проучвателен мандат, с който трябва да се опита да намерят състав на кабинет в следващите 7 дни и да го предложат първо пред президента. Всъщност самият Габровски не е част от актива на партията и днес той обещава в редиците, които ще предложи като министри, да има повече експерти, а не толкова политици. Самият Габровски обясни също, че с днешна дата все още не е разговарял с никой, за да стане част от състава на кабинета. Два месеца след предсрочния вод и след 40 дни консултации, първият мандат вече е връчен. Номинираме за кандидат за министър-председател господин Николай Стефанов Габровски. В изпълнение на разпоредбите на Конституцията на Република България ви връчвам проучвателен мандат за съставяне на правителство. Още в началото на разговорите с партиите президентът обеща, че този път ще бави процедурата, за да има по-голям шанс за редовно правителство. Силно се надявам допълнителното време, което отпуснах за консултации, да е спомогнало за намиране на удачна формула за съставяне на кабинет, а също и за търсене на достатъчно политическа подкрепа в парламента. Желая ви успех! За мен е дълг и въпрос на чест да положа всички възможни усилия това нещо да се случи в България, да има работещо правителство. А то ще трябва да се справя с редица проблеми. В момента в България на кръстопътя на множество кризи, икономическа, социална, имаме сериозен мигрантски натиск, който вече даде своите силни жертви. Имаме, за съжаление, една вече продължаваща втора година политическа криза. И обеща. Ще положа всички възможни усилия да предложа кабинет, който да е по-далеч от политическото говорене, по-далеч от конфронтацията. 40 минути продължи закритият разговор между президента, професор Николай Габровски, Десислава Атанасова и Томислав Дончев. А след това Габровски обяви, готов е да говори всички. С абсолютно всички ще търсим диалог. Идеята е цялостна промяна на политическия тон. За състав на кабинета ще заложи не толкова на политически фигури, а по-скоро на експерти. Ще разчитаме повече на професионализъм, на хора, които са отдалечени от партийните структури, които са известни със своята експертиза в различните области. Чува, ще ви стигнат? Няма представа, започваме разговорите от днес.
Сега професор Габровски трябва да попълни имената на проектокабинета с първия мандат. Ако България влезе в едни нови предсрочни избори през март, а после през юни, ще загубим изключително важни неща, ще изгубим време, което България няма, ще изгубим пари, които сме изкарвали с огромни усилия всеки един от нас по-отделно и ще изгубим авторитет. За новините на Нова, Мия Димитрова. И първи политически реакции след връчването на мандата. Има ли промяна в нагласите за подкрепа? Ще ни каже след малко Мариана Турманова. Мариана, всъщност включваме Ивелина Николова, която пък ще ни разкаже за друга гледна точка към днешния ден. Ивелина. Добър вечер. Сега ще погледнем към биографията на професор Николай Габровски. Той завършва медицина през 1996 година и до днес работи като неврохирург, началник е на клиниката в спешната болница Пирогов. В продължение на 4 години е бил и заместник директор на лечебното заведение. Доктор Габровски е консултант в Министерство на здравеопазването също така. Председателства и Българското дружество по неврохирургия. В биографията му се открояват също така различни управленски постове на организации у нас и в чужбина. Влиза в политиката, защото вижда, че България е на кръстопът. Но не разкри от кого е получил поканата за тази стъпка в живота си. Николай Габровски, професор по неврохирургия, спасил стотици животи. Пред Нова в края на 2021 година за политиката говори така. В момента губим кръв. Просто това трябва да спе. Лесни постижения според него няма. Разказва, че неведнъж е отклонявал предложения да се захване с политика. С политическия занят изобщо не е за аматьор и в този ред на мисли и вашата дума фликт няма да я приема. Човек трябва, ако ще прави някаква дейност, да я прави на високо ниво. И така до днес, когато дойде на Дундуков 2, като кандидат за министър-председател. Кога и от кого получихте покана да бъдете номинацията на ГЕРБ? През последните години съм получавал много покани за две неща. Едното е да работя в чужбина, другото е да влезе в политиката. Винаги до сега съм отказвал. Страхувам се обаче в момента България на един кръстопът, кръстопът на твърде много кризи. И е готов за подвизи. Ще се опитаме този възел на българската политика, който имаме в момента, не да го разсичаме, а да го разплетем. Професор Габровски ще търси промяна на политическия тон и обединение. Надявам се, че избора за мен като личност, която е консенсусна, професионална, еднакво отдалечена от всички партии, имаща добър диалог с всички партии, ще даде възможност за един нов тон в политиката. За сега оставя професията на заден план. Може да се каже, че съм свикнал да работя в екип и то в едни тежки условия, просто така е професията ми. И все пак възможността ми и желанието ми да носи отговорност също са доказани във времето. Надявам се всичко това да бъде от полза. А два дни преди номинацията му, в ефира на Събуди се, професор Габровски говори именно за лидерството. По време на криза се раждат истинските лидери. Надявам се България да роди своите. За новините на Нова, Ивелина Николова. И така, 64 дни след извънредните избори за Народно събрание. Парламентарната рулетка отново се завъртя. По конституция първият мандат се връчва на най-голямата политическа сила. В случая това е ГЕРБ, СДС. Те имат точно 7 дни за съставяне на кабинет и заявката е, че ще използват цялото време. Ако кабинетът Габровски успее да събере и министри, президентът трябва да предложи на Народното събрание да гласува правителството на ГЕРБ СДС. Ако мандатът не бъде изпълнен или не получи подкрепата на Народното събрание, следва втория мандат. Той отива при Продължаваме промяната. Схемата е абсолютно същата като с първия мандат. Ако и те не успеят, се отива към третия мандат. Той се връчва на парламентарна група по избор на президента. Тук обаче точен срок не е разписан от Конституцията. Сега вече ще ви кажем и какви са първите политически реакции след връчването на мандата. Има ли промяна в нагласите за подкрепа? Мариана Турманова. Здравей, Мариана. Добър вечер. 10 часа след връчването на първия мандат, шансът за съставяне на правителство изглежда минимален. ГЕРБ разполагат със сигурни 67 гласа. За успех им е необходимо мнозинство от 121. И ако съдим по първите реакции след връчването на мандата, то за сега не разполагат с мнозинство. Номинацията на професор Габровски за премиер не променя нагласите. Продължаваме промяната. БСП, Демократична България и Възраждане остава категорични. Няма да подкрепят кабинет с мандата на ГЕРБ СДС. А ДПС и Български възход днес запазиха мълчание.
ГЕРБ залагат на експертната фигура на професор Габровски с призив за обединение. Това е малко като да те викнат за пас. А докторите, знаеш, са първите, които ги викат за пас, защото трябва да лекуват на фронт. Такъв авторитет, като седне да е излекувал поне 10-15 хиляди души. Да си взима решенията сам, това са 10-15 сигурни души и той ги ръководи с поглед. Борисов е категоричен. Дават пълна свобода на избор на кандидата си. Излъчваме абсолютно неутрален кандидат за премиер. С права да си подбере неутрални експерти, министри. С положителна оценка към професор Николай Габровски продължаваме промяната потвърдиха отрицателния отговор към ГЕРБ. Когато една политическа партия има история от повече от 12 години, тя няма как да рестартира своята репутация с просто поставяне на едно лице отпред. Демократична България са готови да се срещнат с мандатоносителя, но са категорични. Няма да дадат подкрепа. Страхотен професионалист, но не е работа. Тук става дума за нещо доста повече от каква е фигурата на самия премиер. И това, че ГЕРБ не може да намери партньори, е доста показателно. БСП заявиха, че са изненадани от номинацията, но и тяхната позиция остава същата. Ще гласуват против. Снощи до последно Борисов се сравняваше с Меси, беше заявил своята кандидатура. Позицията на БСП по отношение подкрепата на първия мандат на ГЕРБ е ясна и категорична. Възраждане изпратиха писмена позиция, с която отново заявиха, че няма да подкрепят правителство на ГЕРБ СДС заради дълбоки политически различия. Няма значение кои личности седят вътре, при положение, че ще прокарват политики, които ще ни загробят като държава и като въобще като бъдеще. ДПС и Български възход днес запазиха мълчание, а от президентството коментираха номинацията на ГЕРБ така. Блестящ лекар, блестящ неврохирург. Изненадах се от това, че е приел да се занимава с политика. Все си мисля, че лекарите са по-полезни на своите пациенти. За новините на Нова, Марияна Турманова. Сега към сблъсъка между президента и Продължаваме промяната. За първи път държавният глава влезе в сериозна атака към бившите управляващи, като обяви, че цитирам, ще надживеем и тази шарлатания. Ивомира Пехливанова ще ни каже още за тази битка. Слушаме те. Здравейте, думите на президента идват след като вчера в ефира на Нова Асен Василев заяви, че знае за чести срещи между Румен Радев и лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов, на които е обсъждано как да се действа по казуси като Gemcorp, Българската банка за развитие и лабораторията на капитан Андреево. Василев заяви още и че президентът е, цитирам, основен фактор защо нас няма да ни приемат в Шенген. Часове по-късно дойде и отговорът на Румен Радев, държавният глава отрече за срещи с Бойко Борисов и заяви, че съжалява, че е допуснал Продължаваме промяната да откраднат надеждите за промяна. Предаването на Фокус, председателят на Продължаваме промяната Асен Василев заяви, че действията на ГЕРБ и служебното правителство са координирани след редица срещи между Радев и Борисов. Това, което ние виждаме, е, че в момента има едно много тясно взаимодействие между служебното правителство и ГЕРБ. Има доста срещи между президента и господин Борисов, които са се случили последните срещи. Няколко месеца. Да. И там има много ясно стиковане и координиране на действията. Както от гледна точка на възстановяване на кадри, така от гледна точка Борисов на възстановяване на порочни практики. Отговор на държавния глава дойде от Тирана. Президентът обвини Василев в лъжа. Дали се срещам редовно с господин Борисов? Разбира се, че не. Но това не е първата лъжа на господин Василев. Радев допълни, че самият той е бил излъган от бившите министри в неговия служебен кабинет. Аз бях първият излъган, когато се доверих на тези хора и сега плащам цената за своята доверчивост. Беше грешка, че изобщо дадох шанс и допуснах такива хора да откраднат надеждите ни за промяна. Една промяна, която българите очакваха отдавна, но за съжаление получиха лъжа. Но както надживяхме и автократичният модел, така ще надживеем и тази шарлатания. Минути по-късно дойде и отговорът на Продължаваме промяната от партията. Заявиха, че цитирам, господин Румен Радев е този, който каза мутри вън, а след това върна мутрите в управлението на страната.
Спешна среща заради Шенген. Българското правителство в готовност за ответни мерки срещу Австрия и Нидерландия, ако България получи отказ за влизане в Шенген. Това обяви служебният премиер Гълъб Донев след извънредна среща в Министерския съвет. Темата продължаваме с нашите репортери. Първо Михаела Карабельова. Слушаме те, Михаела. Добър вечер. България покрива всички критерии за членство в Шенген. Това увери премиерът Гълъб Донев след извънредна среща в Министерския съвет. Като доказателство за това посочи положителните оценки, които страната ни е получила след двете проверки на Европейската комисия през изминалите месеци. Министър-председателят изрази и съображения, че зад решението на Нидерландия и позицията на Австрия стоят по-скоро вътрешно-политически съображения. И подчерта, че в оставащите няколко дни до взимането на окончателното решение за това дали ще влезем в Шенгенското пространство, правителството ще положи всички усилия страната ни да получи зелена светлина. Ето и още. След нидерландското не за Шенген дойде и остра реакция от служебната власт. Премиерът Гълъб Донев отсече. България е покрила критериите за Шенген още през 2011, а проверките през последните месеци го доказали. Въпреки отправената покана, нидерландската страна избра да не взема участие в тези проверки. В този смисъл, изразените в последствие от премиера на Нидерландия резерви не само звучат повече от неубедително, но и се опровергават от заключенията на Европейската комисия. И изрази съмнение в мотивите на Нидерландия да наложи вето на българското членство. Тези позиции са продиктувани по-скоро от вътрешно-политически съображения. Заедно с това поражда съмнение за прилагането на двойни стандарти, особено от страна на правителството на Нидерландия. Решението за влизане на България в Шенген би трябвало да бъде взето на 8 и 9 декември. В оставащите три дни служебният кабинет ще положи всички усилия страната ни да получи зелена светлина. В зависимост от изхода на предстоящото заседание на Съвет правосъдие и вътрешни работи, правителството ще има готовност да вземе съответните решения, включително да разгледа и ответни мерки. Отговор на обвиненията на Нидерландия за несигурността на българската граница дойде и от вътрешния министър Иван Демерджиев. На тези предположения противостоят положителните доклади от двете проверки в България на мисиите на Европейския съюз, както и проверката, извършена от посланика на Австрия. Тази проверка ни дава надежда, че Австрия може да промени позицията си, убеждавайки се, че границите не се пазят надежно. Ако все пак вратите на Шенген останат затворени за България, правителството е в готовност да наложи целенасочени мерки в защита на националния интерес. За новините на Нова, Михаела Карабельова. Междувременно освободиха шефа на Българската агенция по безопасност на храните Христо Вълчанов, а това стана с заповед на премиера Гълъб Донев. По-рано днес от Продължаваме промяната внесоха сигнал в ДАНС заради нарушения на Вълчанов като изпълнителен директор на агенцията. Според тях, с бездействията си, свързани с фитосанитарния контрол, страната ни губи милиони, а корупцията продължава. От партията твърдят, че именно проблемите на граничен пункт Капитан Андреево са една от причините България да не бъде приета в Шенген. И към позицията на Европа. България изпълнява всички изисквания, за да бъде пълноправен член на Шенген. Това обявиха от Еврокомисията. В Албания темата коментира и българският президент Румен Радев. Още ще ни каже сега Антуанета Николова, която е в Албания. Антуанета, към теб. Здравей! Добър вечер от Тирана, където се провежда среща на европейските лидери с колегите им от Западните Балкани за първи път на територията извън Европейския съюз. 281 хиляди са имигрантите, които са влезли нелегално през балканския маршрут от началото на годината през Сърбия към Австрия и други страни. Затова и темата имиграция ще бъде основна тема на разговорите на европейските лидери утре сутрин, а в неофициални разговори президентът Радев ще се опита, колкото и да твърди тона, все пак да потърси дипломатически подход, за да убеди колегите си от Австрия и Нидерландия евентуално да преразгледат позицията си преди срещата на министрите в края на седмицата. Да чуем президента Радев. България покрива всички обективни критерии. Това, че една или две държави не желаят да дадат своята подкрепа, означава, че те имат някакви субективни виждания. Било то економически или вътрешно-политически, но по тази тема ще продължава да се работи.
България, Румъния и Хърватска са проучени задълбочено и изводът е, че те изпълняват всички изисквания, за да бъдат част от Шенген. Това, което е на масата пред съвета в четвъртък, са всички доклади, които дават ясно да се разбере, че България, Румъния и Хърватия изцяло изпълняват всички изисквания, за да бъдат пълноправни членове на Шенген. Това и очаквам, че ще бъде изходът от гласуването в четвъртък. И още днешния ден тежка верижна катастрофа блокира за часове движението по Южната дъга на столичното околовръстно шосе. Удариха се общо 12 превозни средства, пострадали са петима души, трима от тях бяха настанени в болница. Запрян Запрянов разказва. Катастрофата станала близо до разклона за Симеоновско шосе. В нея участвали 10 автомобила и 2 камиона. Една от колите шофирал Божидар. Седях си както си седях на светофара. Слушах си по принцип доста силно музика, но успях да чуя удара. Значи представете си колко бил зверски. След като чул удара, погледнал в огледалото, за да разбере какво се случва зад него. В същото време виждам огромен камион как идва към мен и просто се молех да не ме удари супер силно. В същото време той се удря в аудито и в момента в който удря аудито, просто самото ауди ме закачи мене. В друг от автомобилите участници в катастрофата били Бюлент и приятелите му. Направо не успяхме да повярваме какво се случва. Всички сме добре, само супоха се разминахме. Други петима обаче пострадали. Пострадалите към настоящия момент мога да ви кажа, че са трима, двама мъже и една жена. Те са транспортирани до болнично заведение и още двама има леко пострадали, които са прегледани, но не са транспортирани, тъй като нямат наранявания. Разследват се всички възможни версии. Основната е несъобразена скорост. Много е рано да говорим и да вменяваме вина на някой. Тече оглед. Според очевидци, инцидентът е причинен от единия от камионите. Само този големия, който го виждате, червения. Той е виновен за всичко. Според мен е карал доста бързо, защото няма как да се направи толкова голям букук. Заради мощния удар, шофьорът на тежкотоварния автомобил останал затиснат под ламарините. Беше в съзнание, но много крещеше. Не можеха да го извадят. 30 минути го изваждаха от камиона. Движението в района беше блокирано, а екипи на пътна полиция регулираха трафика. За новините на Нова, Запрян Запрянов. Днес повдигнах обвинение на Явор Бахаров за притежание на наркотици. Актьорът беше задържан снощи, след като в него е открито малко количество марихуана. Благойци Целков разказва. Бахаров определи снощното си провинение като, цитирам, маловажно и разказа, че бил хванат с половин цигара, след като излизал от репетиция. По информация на Нова става въпрос за 0,3 грама коноп. Обвинен е за притежанието й, но това се води по закон маловажен случай и към момента е без мярка за неотклонение. След последните преживявания съм взел друга посока в живота си и си бачкам и всичко е наред. Сега това са, така според мен, незначителен случай, който не бива даже и да... По количество говорим. Става въпрос за в джоба такива 0,25, знаете, от съответното вещество, минимално. Адвокатът му обяви, че повдигнатото обвинение, което предвижда 1000 лева глоба, ще бъде обжалвано. В 99,99% от случаите такива производства се прекратят, да не кажа и 100%, но поне става въпрос за него. Нали, очевидно, такова производство се образува. Преди година Явор Бахаров получи условна присъда за шофиране след употребата на алкохол и наркотици. Присъдата е с 4 години изпитателен срок. Миналото ми деяние беше съвсем сериозно. Това и според мен не трябва да... Дори не смятам, че съществува такова, но това е друга тема. Съдът ще има финалната дума по казуса. За новините на Нова, Благойци Целков. След зачестилите хакерски атаки срещу сайтове на много институции у нас от руската групировка Килнет, пред Нова говори главният прокурор на провинция Северен Рейн-Вестфалия в Германия за хибридната война и чуждият опит. Интервю на Стоян Нешев. Смениха ли се киберпрестъпленията по време на войната в Украина? Трудно е да се каже. Бих казал да, но е много трудно да покажеш доказателства, защото има голяма тъмна част, която ние като прокурори не виждаме. Компаниите не казват за инциденти при тях, жертвите не подават сигнали в полицията. Затова от перспективата на закона е трудно да се каже, но това, което мога да заявя, е, че през последните години киберпрестъпленията станаха по-професионални. Днес вече говорим за престъпление като услуга, което означава, че различни участници се профилират в определени браншове. Което означава, че жертвите се увеличават.
Може да се каже, че тези престъпления са се променили малко и заради войната в Украйна. Определено обаче те се развиват през последните 5-6 години. И задочен скандал между ГЕРБ и Възраждане от партията на Бойко Борисов обявиха, че ще търсят правата си в съда заради изказване на Костадин Костадинов. В петък в ефира на Здравей България лидерът на Възраждане обяви, че на местните избори през 2019 вотът във Варна е бил манипулиран. На 2 декември в студиото на Здравей България, като аргумент против хартиената бюлетина, Костадин Костадинов посочи пример от местните избори през 2019, когато именно лидера на Възраждане беше кандидат за кмет на Варна. След като правихме анализ на изборния резултат, аз коментирах публично това нещо и изразих своето негодование за това, че се фалшифицира вота. Коментарът на един от общинските съветници в Варна от ГЕРБ, знаете ли какъв беше? Кьора в карти не играе. Като нямате възможност да се докарате застъпници, не се оплаквайте, че сме откраднали. А как разбрахте, че има откраднати гласове, за да влизате в този разговор? Каква е възможността в секциите, в които имаме застъпници, да печелим, а в секциите, в които нямаме застъпници, да губим с 2-1? От ГЕРБ ще потърсят правата си в съда. Това е клевета. Това значи, че ние сме нарушили изборния закон. Това значи, че ние сме фалшифицирали изборите, които аз не приемам. И съвсем нормално е евентуално да потърсим правата си в съда. И допълниха, че доказателства за нарушения няма. Във всички случаи на преброяване повторно на бюлетини от страна на съда, изборните протоколи са потвърдени като реални. За новините на Нова, Емил Дамянов. А днес е в сила ембаргото за внос на руски суров петрол и петролни продукти по море. Въведена е и максимална цена от 60 долара за барел руски суров петрол. Как ще се отрази всичко това на пазара на горивата? Добромир Николов. За сега прогнозите са цените дори да тръгнат надолу, като причината е, че все още има гратисен период по отношение на ембаргото, заради доставки, които вече са започнали. Не така стоят нещата обаче след нова година, когато се очаква скок, особено при дизела. С началото на ембаргото за внос на суров петрол от Русия, на което България е изключение, основният въпрос е как това ще се отрази на крайните цени на горивата. У нас годишното потребление е около 3 милиона тона, от които 2,5 милиона са дизел. Прогнозата в близките седмици е дори за поевтиняване. И цената на суровия петрол, и цената на готовите продукти в последните дни вървят надолу. Аз лично се надявам да посрещнем коледните празници с може би с малко по-ниски цени на горивата. Дори да достигнем, защо не и 3-5 лева. Но... От служебното правителство за сега не се ангажира с прогнози как ще се отрази ембаргото и заявлението да не се купува руски петрол за повече от 60 долара на барел. Те първо ще видим удръженията. Аз все пак смятам, че и от страна на Европейската комисия, надявам се, че са направени необходимите анализи за това как ще се отрази като цяло на Европа. Дългосрочните перспективи включват възможен недостиг на горива в Европа. Основният проблем е при дизелът, за който до сега се разчиташе да се преработва от руския нефт. Според мен е вероятно такава криза, но казвам пак всичко зависи от това геополитически, чии аргументи ще наделеят. Смятам, че в момента все още Западът има по-силни аргументи. Русия още не е излязла с категорична позиция как ще действа с новите санкции. Очевидно, ми не спариме ми влияние. Ситуацията на пазарите на горива ще се промени. Това, което е очевидно и безспорно е, че тези решения са стъпка напред към дестабилизацията на световните пазари. А Европейската комисия все още не е дала категоричен отговор. Има ли България право да продава преработени продукти от руски нефт на трети страни? В позиция до Нова от Брюксел посочват, че Еврокомисията остава в конструктивен диалог с България. В Русия няколко души са загинали при експлозии в две военни бази. Резервуар с гориво се взривил в град Разян, югоизточно от Москва. Убити са 3 души. Други 2 са пострадали при експлозия в региона на Саратов. До момента няма информация какво е причинило взривовете, но появяват се спекулации, че зад тях вероятно стои Украйна. В двете бази има руски стратегически бомбардировачи с голям радиус. По непотвърдена информация, унищожени са най-малко 3 от машините, а от съображение за сигурност другите са излетели. Само няколко часа по-късно украинските власти съобщиха, че енергийната инфраструктура отново е станала обект на масирано руско ракетно нападение. Руският президент Владимир Путин премина по възстановения участък на Кримския мост, като шофираше Мерцедес. Кадри на събитието бяха излъчени по руската държавна телевизия само 2 месеца след взрива.
Путин премина по моста, придружен от вицепремиера Марат Хаснулин, на когото задава въпроси за атаката. Шофираме по дясната страна, а лявата, доколкото разбирам, все още е в ремонт. Това казва руският президент. Според държавната телевизия, той дори се е разходил пеша по моста, за да инспектира повредените там участъци. Протести избухнаха в Монголия. Демонстранти се опитаха да штурмуват правителствени сгради в столицата Улан-Батор, след като стана ясно, че е открадната печалбата на държавната въгледобивна компания в размер на 12 милиарда и 800 милиона долара за последните две години. Протестиращите поискаха отчет от властта. Къде са парите и кой носи отговорност за изчезването? След правителствено заседание, министърът на икономиката заяви, че високопоставени лица са замесени в кражбата. Заподозрени са петима бивши директори на държавната компания. И нещо любопитно, без да се притеснява от сметката си за ток, мъж от германския град Мюнхен превърна дома си в коледна приказка. Повече от 20 000 цветни светлини озариха къщата, която се е превърнала в традиционна атракция за всички туристи в района. Собственикът обяснява, че всички лампи са енергоспестяващи и той не ги пали, когато вали или когато няма туристи. Само за Коледа. Германците ще запалят 19 милиарда и половина коледни светлини, които ще изразходят ток, колкото за 200 000 домакинства. Ще бъде у нас. Идва Коледа, но има и други важни теми, които трябва да се обсъдят. След секунди наш гост е Томислав Дончев от ГЕРБ.